благодарим Бог, че се оженил. Верно ли? Честито. Честито на печелищата. Да ти се връща скоро. Какво? Да ти се връща скоро. А, не, мерси. Скоро, а не за друго. А не ще да... Не знам как да го обете. Не те искат или... Ами не съм за искане. А, стига. Че, що трябва да се развържаш, не да? Ма, бе... Тема на разговор, която просто не е така за толкова обидно. Добре, после. Давай сега. Само да ти кажа, че горе не съм за искане. За новата ти специално... От всички приятели от Димитрий, между другото, поздрава. Обаче аз ще сменя пациента. Къде ще е сватбеното тържество? То всичко свърши. Добре, къде ще е медения метод? Тук бе, 3 месеца медия. 3 месеца си. Всяка нощ. Тя ще стои, ще чака. Ах, ти деликатката. Е, за това не сме женени ние. Както каза Сотка, ние с музикантите сме разгонени хори. Специално за Вики, заведия тя жена на Малдивите, на Сент-Тропе. Thank you.
Sim.